Добър вечер! Казвам се Кристиана, вие сте с Code Fashion TV. Тази вечер сме в галерия Millennium и присъстваме на събитието, организирано от професор Любомир Стойков и Академията за мода. Нарича се Вечери на стила и тази вечер ще ви представим една вечер, която е посветена на бялото. Нека бъде бяло! Добър вечер! Тук до мен е професор Любомир Стойков, председател на Академията за мода. Добър вечер! Здравейте, професор Стойков! Тази вечер на стила е под надслов «Нека да е бяло». Може ли да ми кажете каква е идеята за това? «Нека да е бяло» е идея, която ми хрумна във връзка с нашите вечери на стила, тъй като всеки път ние търсим да намерим някаква ос, около която да фокусираме и върху която да фокусираме нашия естетически интерес, а белият цвят е ключов цвят. Той взема много-много важно място в целия колористичен кръг и има различни тълкования от психолозите. Те го наричат цвят на чистотата, невинността, спокойствието. Много е важно да имаме предвид това, че според някои анализатори белият цвят е цвета на смелостта, цвета на защитата, изобщо изключително богат семантичен кръг. Любопитно е също да открехнем завесата, да отговорим на въпроси, защо, примерно, булките са облечени в бяло, кога възниква тази традиция, веднага ще кажа през 19 век. Също така да си дадем сметка за ролята на белия цвят в творчеството на такива колоси на световната мода, като мадмозел Коко Шанел, Кристобал Баленсиага, мадам Карвен, кои още мога да спомена, Армани, независимо, че той не държи само на белия цвят, или пък Валентино, който по принцип се води за краля на червения цвят, но той също първата му колекция е в бяло, стигайки до дизайнери, които като Андре Кореш, например, които или Жана Ланвен, които боготворят белия цвят и го издигат в най-висок пиедестал. Друго, което е важно тази вечер да покажем, това е творчеството на българските дизайнери, на най-добрите български дизайнери, такива каквито са Албена Александрова, Радослава Лазора, Радостина Илиева, Аксел Харди, все носители на Златна игла, както и от новите генерации. Нека да е бяло, това е един апел за чистота, за красота, за една, дори ако искате, по-голяма коректност в нашите отношения. Съгласен ли сте с твърдението, че белият цвят е хубаво да се носи основно през лятото? Категорично не съм съгласен, защото всеки сезон има сантимент и има така симпатия към белия цвят. Не само летния, не само зимния. И тук примерът е повече от категоричен. Коко Шанел, която е носила бяло през цялата година. Това е един цвят, който може да бъде комбиниран с всички останали цветове, който им помага те да се впишат още по-адекватно в картината, било то на художниците или пък на дизайнерите и въобще на нашия живот. Благодаря. Какво мислите за вечерите на стила до този момент? Какви са вашите впечатления? Доволен ли сте и какво предстои? Искате да направите кратка рекапитулация, аз да направя за вашите зрители. Да, до тук ние се спряхме, посветихме вечер на 90 годишната Валентино, която открои творчеството на този истински аз, на световния моден дизайн. Предишния път темата беше една от големите дилеми, мини или макси в модата, когато се оказа, че има място и за мини стила, и за макси стила, и за комбинацията. Така че отзивите, които имам от гостите, те са специални. Събитията са с некомерциална цел,
Тук идват истински ценители на модата, на стила, на модния дизайн като изкуство. Така че, както се казва с усмивка, до тук добре. До тук много добре. Виждаме, че това е едно събитие интимно в малък кръг от хора, но подбрани. Точно така, точно така. Благодаря ви на вас и на вашите зрители. Ще кажа, бялото е красиво. Уважаеми професор Стойков, уважаеми господин Дурчев, госпожи и господа, скъпи ценители на естетиката и красотата, щастлива съм да открия поредната вечер на стила, организирана от Академията за мода. Този път тя е посветена на белия цвят. Така, благодаря на всички, че сте тук. Благодаря още днес на господин Банов, на госпожа Банова, на господин Дурчев, на всички вас, мои скъпи приятели, гости и ценители. Очакваме наистина една страхотна вечер, защото за да бъде истинска вечер в бяло, тя не може да бъде решена от творчеството на някои от най-добрите български дизайнери, както и на някои от най-младите дизайнери. Така че всеки момент ние ще започнем и първа тук пред нас ще дефилира специалната представителка на модна къща Алегра, на носителката на златния глас за модна къща на година, Радостина Илиева, дизайнер на модния бранд Алегра. Виждаме в момента модела Божена, вулчинската рофа е в асилует, френска дантела с листовидна форма, нежно, която нежно пропълзява към долната част на аутфита. Следващият аутфит е дело на дизайнер на годината за 2021 година, Радослава Лазарова. Тя е носителка на две златни игли. Виждате сега прекрасната Вероника Стефанова, мис България свят 2017 и лице на златна игла 2021. Тя е облечена в широк панталон, висока талия и изработен от еластичен, куплинен, сатен в цвят слонова кост. Наши лице на лятната колекция. Това е една ренесансова стилизация на нека да е бяло. Защо избрах ренесанса? Защото ренесанс е възраждане, бялото е чистота, новото.